между физическото и духовното тяло има връзка и като се скъса, това е смъртта. Всички хора не са освободени от тялото при смъртта. Това е цитат от една от книгите, които разпространяваме безсребърно. За тези, които искат да се учат, вижте две пиленца, чистят дървото. Оп! Те не се страхуват от мене, макар че ще изчезнат. Ето го идва, видите ли го? Ето как фръква. Двечки. Опа! Отгоре виждате една друга птица, която оставила следа. Това е следата на Кемтрелса, за който всички отричаха, че съществува и продължава да отричат много хора. Това е следата, която остават да ни вакцинират и да предизвикват скъсване на връзката между физическото и духовното тяло. Ние не сме им нужни. Ето това е. Това са сливки, които са изпаднали от дървото и между дървото и между сливката вече се е скъсала връзката и тази сливка вече е умряла и се е превърнала в бъдеще в земя, а някои от тях ще проникнат и ще дадат следващото поколение сливи. Има хора, които остават свързани с него, с тялото, след смъртта и това причинява мъчение. Остава вързан за известно време в гроба и после се освобождава от физическото тяло. Грешният остава вързан при гроба, а праведният няма никаква връзка с гроба и минава транзит. Транзит минава. Кой е праведен? Какво е праведен? Кой ще отговори на въпроса какво е прав и един? Прав и един. Няма да отговорим на този въпрос днеска, защото ние не сме способни да отговорим на този въпрос. Нашата цел сега е да се набълбукаме със слънчева енергия сутрин рано. Да се израдваме на природата, да я погалиме, да благодарим на въздуха, че ни вентилира и че ни чисти. Да благодарим на слънцето, че ни грее и ни просветлява. Драги, мили мои съселени, всяка сутрин от години ви водя в този парк, в който може да излезете вие, във всеки един парк, на всяко едно място, където има растителност, чист въздух и относително малко хора. И да се набълбукате със слънце, със здраве. Защото слънцето дава здравето. Слънцето лекува. Но не отражението на слънцето, а самото слънце, което ни дава енергия. Дава ни мисли, дава ни чувства, защото всичко идва от слънцето. И ние сме минали през слънцето. Всеки от нас, който има ето този пръст, това е пръста на слънцето. Това е пръста на слънчевия сплит.
е минал покрай слънцето. И най-вероятно оттам е изгонен, изпратен тук на земята да се учи. На какво? Блудния син на какво трябва да се учи? На смирение. Блудния син на какво трябва да се учи? Да работи. Да работи за какво? За себе си. Ето го слънцето. Което нежно ме огрява, ни огрява. Ето го дървото, което нежно докосвам с книгата. Ето го кестена. Е, вижте, като ходим срещу слънцето, нищо не виждаш. Нищо не виждаш, заслепен си. Ето среди това. Ето го кестенчето. Трябва да събера кестени тази годишна и да си направя тази годишна, тази годишна брашно от кестени. И това може да стане и днеска. На едно място знам, където има огромни кестени, които са откъснати от физическото и духовното тяло и вече са умрели. Преминали са при смъртта. Така както ще преминем и ние. Колко е хубаво сутрин рано. Колко е свеж въздуха неделя. Но ние няма да почиваме днеска. Ние ще работим от много работа. Докато починал съм цял нощ. Перфектен сън. Така. Да застанем на слънце, да изпънем гръбнака и да получим просветление. Когато Буда получил просветление, се върнал при баща си императора. Кой император, ако не слънцето? И баща му бил много десен и му казал: мога да ти простя, защото съм ти баща, но трябва да оставиш всички тези глупости. Ти принадлежиш на императорско, стига си кряскал. Ти принадлежиш на императорско семейство. И не трябва да ходиш като просяк, защото си мой син. И по някой път, вие знаете, че аз бях 10-дневен просяк в Плевен. Някой от вас знаят. Глухоням. И всички ми казваха: не да ходиш като просяк. А Буда отговорил: господине, аз може би идвам чрез тебе, но аз не ти принадлежа. А ти на кого принадлежиш? Ето. На кого принадлежим ние? Тази сутрин. И не стана само тази сутрин. На кого принадлежи тази сянка? На мен? Не. На тялото, което аз обитавам в момента. А тялото на кого принадлежи? На природата. А природата какво е? Бог. И е тези, които увреждат природата, е тези, които увреждаме природата, си получаваме заслуженото вид на болести и страдания. Нежност, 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 нежност. Нежност, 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 снежност.
много ми е хубаво и ви предавам и на вас да ви е хубаво. Разбрахте ли какво ви казах? Че когато се скъса връзката между духовното и физическо тяло, тази връзка, ние ставаме свободни, обаче идва смъртта. И тази смърт не е физическа, тя е новораждане. И това новораждане е духовно. В този духовен свят, в който ние съществуваме, и това трябва да стане по съзнателен начин. Като напуснем тялото си, къщата си, още преди то да е умряло. Как? В медитация. Стига си бръмкал, ма. Стига си бръмкал заради тебе. Няма да мога да кажа това, което искам да кажа, защото ми отвличаш вниманието. Е, добре. Ай, бръмки си. Е, фи. Ето. Погледнете. Втори, трети, четвърти самолет. Нямат спиране те. Добре. Всичко хубаво за днешния ден, неделя, в който ви разправих притчата за Буда и баща му императора и за това, че той не принадлежи на императорското семейство, както и ние не принадлежиме на земята. Ден благословен до следващия клип.